Здравейте, приятели! Продавам личната си каравана Knaus Sudwind модел 450. Дължината, доколкото така помня по документи, е 5,60 цялостна. Караванката е в много добро здраве. Има дълга тента отпред, няма форселт, само с тента е. Тентата е Thule Omnistor. Разпъва се ето от тук. Има си два опорни големи крака, които падат отпред и не мърда. Единствена забележка, която имаме по караваната, е, че има следи от гърдушка отгоре по тавана и ето тук по челния панел. На други места не се забелязва странично. Отзад също не се забелязва. Но отпред я е получукала някога градушка. Заболяха от краката, докато обиколчи много дълго. Така, има си абсолютно всички нужни инструменти, кабели, въртоци, крик, резервна гума и съм инсталирал газов бойлер от ОЦЦ, напълно нов. Само съм го свързал и пробвал, не е ползван никога по предназначение. Това е багажното отделение. Има си моторна спирачка, всичко работи, шасито е на Алко, ръчна, има си преход за стандартни букси, колелото е в добро състояние, гумите на самата каравана също са много нови, има мувер, с който може много готино и много лесно да си паркирате караваната. Ето това е отвътре. Сега ще влезем навътре по-детайлно. С мувъра можете много лесно да си местите караваната където пожелаете. Без да е необходимо да сте отличен шофьор, какъвто аз не съм. Ето, натискате бутон и караваната се мести сама. Можете да се движите настрани, напред, назад и да си я вкарвате в тесни пространства, каквото е моето тук. Без нужда от автомобил, от помощник, от каквото и да било. Да ви покажа какво имаме вътре. Малко жегичка, но въпреки това снимаме както трябва. Ето това е интериорът на караваната. Почистено е всичко. Няма някакви забележки фрапиращи. Тук на масичката малко драснато. Там по порчето малко драснато, но това са съвсем малки неща. Така, влизаме навътре. Функционална кухня, мивка, топла и студена вода, всичко си работи. Запалките, свалил съм газовата бутилка в момента, но всичко работи абсолютно. Хладилника му правих пълна ревизия преди няколко седмици, също работи на ток, на газ и на 220 волта. Малко привари има и доста други неща. Така, това е първото помещение, което е предназначено зона за сядане, за хранене, но много бързо се конвертира в легло за двама или трима с деца. Масата пада до нивото е тук на канапенцата и ето тези страничните се слагат отстрани и става като голям матак. Отгоре си имате много готин люк за въздух. Как се отваряше това нещо? Ето така. Също така люкът е с няколко екстри. Има штора, която засенчва. Има комарник, който как се правеше. Ето така се дърпва и се затваря за другото и не ви влизат никакви бабалюги, което не е лошо да го оставя така. Така, отстрани прозорците са на същия принцип. Всеки един от тях има комарник, има и допълнително засенчваща штора. Всичко си работи, няма щупени детайли, перденца навсякъде. Има лампи, разбира се, работещи на 12, на 220 волта. Ето тези спотчета също работят.
Така, отдолу под канапетата има голямо помещение за съхранение на каквото си пожелаете, с бърз достъп от тук отстрани, както е тук отвънка, от тези врати и от задната, от другата страна, от дясно. Така. Ето тук е имало телевизор някога. Предишният собственик е правил някакво шкафче за по-удобни неща, което може да си махнете, може да си оставите, каквото ви е кеф. Ето тази преграда също пада и тук може да се сложи телевизор, който да се върти отляво и отдясно. Мисля, че оригинално това е помещението, предвидено тук горе за телевизора, но е заменено с голям шкаф. Според мен е по-удобен. Телевизора се слага тук отдолу и се върти наляво и надясно. Имате си пълноразмерна спалня с размери 2 метра дължина, мисля, че на 1,40-50 ширина. Спи си страхотно с топ матрак има сложен отгоре. Това си оригиналния матрак. Ето и подматрачната рамка. И всичките хиляди неща, които има отдолу. Така, само да застопоря малко матрака, че е трудна работа за сам човек. Така. Инсталирал съм лично аз инвертор за 220 волта с голяма мощност от 2200 вата постоянна. Инвертор е чиста синусоида, хубав, работи безпроблемно с всякакви електроуреди, абсолютно. Кафемашина, само да си поема въздух. Кафемашина, ледогенератор, инструменти, шлайфове, каквото искате да си включите, работи безотказно. С два големи акумулатора, един 120 ампера тягов и един 55 ампера пак тягов. Така, има соларен панел монтиран на покрива, 440 вата, голям и хубав инвертор с Bluetooth на Victron. 30 амперов, всичко е свързано и работи безотказно дори в момента. Има си оригиналното бойлерче ето там, което е с пукан съд, но не съм го махал, който иска може да си го направи. Само трябва да се превържат ето там водните съединения. Съд за мръсна вода, който никога не съм ползвал. Много от нещата в караваната не са ползвани от мен лично. Ето това е банята с туалетна. Туалетната си е на Тетфорд, стандартна, с страни се отваря тук отвора за съда отдолу, който събира нещата. Има си резервуарче е тук с вода, работи както се очаква. Нощчето също работи. Пускаме и тръгва вода. Тук си имаме още едно кътче с чешмичка. Здравейте! 40 градуса сауна. Всичко работи както се очаква. И още едно люкче тук отгоре, както с штора, така и с комарник. Ето тук между двете помещения има един разделител, който може да се разпъне ето тук за засенчване и да не ви пречат децата, докато искате да се наспите, например. Така, газова печка, трюма. Работи както индивидуално, безшумно, без вентилатор, така и с пуснат вентилатор. Ето там. Пускате се просто от тук, на къде беше. И тя се опитва да запали. Както ви казах, разкачил съм газовата бутилка, няма да запали скоро. Но е с ревизирана сменена батерийка за чистени терминали, защото старата беше клеясала и избила. Цяло всичко съм си го правил сам и съм бръкнал навсякъде. Мисля, че това са основните неща. Тентата е много готина, но не мога да я разпъна с една ръка. Имаме си отново комарник на главната врата. Да не влизат бубите. Ето това голямо помещение тук е
склад за завивки или за дрехи големи, кой каквото иска. И това мисля, че са основните неща, които има в тази каравана. Вижте, допълнително перденца, всичко е в добро състояние, не е имало залуми в нея. Изчистил съм я и съм я ползвал с децата си на 2 излета точно тази година. Това, за съжаление, ми беше малкият опит с караваните. Ето тук съм извел един бърз удължител за инвертора 220, за кафемашина, за ледогенератор. Ползвал съм ги и двете, така че всичко работи, гарантирам ви. Още веднъж да ви покажа отвън няколко неща. Ето това е отворът, който е към багажното помещение отдолу. Наистина доста голямо място. Това стига до, не знам дали се вижда, до другата част. Тук отзад е имало багажник за велосипеди, който за съжаление нямам, но мисля, че много лесно може да си монтирате. Това е сваляемата част. Всичките прозорци се отварят догоре на няколко степени. Само да опитам да ви покажа и соларния панел, но не съм сигурен, че успея да стигна до там, но е така ще стане работата. Ето, тук трябва да е някъде. Никакви течове отгоре. Панелът съм го монтирал както трябва с хлорсиликон. Ето тук се пълни тоалетната. Ето тук се изважда касетата за тоалетната. Как се отваря това? Така. Абсолютно всичко в комплект. Така, от другата страна имаме още едно багажно помещение. Тук за инверторите мястото и другите неща за багаж. Цяло тук е за по-тежките неща, туби с вода и така нататък, каквото имате да носите. Ето тук се пълни водата за мивките. Ето този удобен сет. Отдеве доливах малко водичка, чиста вода в момента. Това са като цяло всичките плюсове и минуси на моята каравана. Мисля, че е в чудесно състояние. Може да се ползва дълго време още по водоеми и където ви е кеф да пътувате. Не показах отдолу. Също е важно. Така, шаси, всичко е в чудесно състояние. Право е като ново. Ами, това е. За повече информация вижте в описаният текст към караваната. Ето, това е най-голямата забележка, която мога да посоча. Но без да разваля нито една от функциите на самата каравана. Това е алуминий, не е пластмаса, не е... как беше това другото? Фибростъкло, чист алуминий. Много здрав и издръжлив. Има чудесна изолация. Вътре, когато се отворят прозорците, се стои перфектно на 40 градусово жиги. Не е никакъв проблем. Ами, това е.